Здравейте хора, днес искам да ви покажа нещо. Днес искам да ви покажа един експеримент, да, и сега ще отида да взема ножници и ще се върна след малко. Трябва да върна се да донесем нещата и ето ги нещата. Чаша вода, запалена свещ и чиния. Така, махате свещта от чинията, взимате чашата вода и изсипвате малко, колкото сте налали. Така. След това взимате свеща и я слагате. И сега да ви покажа какво става. Така, ето такова нещо трябва да стане и взимате чашата. Чакайте само да наглася камерата. Да, и захлупвате свеща. След известно време ще видите как водата се качва в чашата. Само трябва да изгасне свеща. И ето. Ето, водата влезе в чашата. Ето, вижте. Видяхте, че излезе вода. Мерси, че гледахте този клип. Time's up. Subscribe и много коментари. Мерси, че гледахте. Чао!